Малко по-късно включиш сам, защото ти скачаш рано и цялото не става. Да, и аз. Вчера ми беше само да го кажа и аз. Не съм мислила, планирала никога да го казвам. Някой това направи. Стане, взяли. Малко по-късно, почти тя отива нагоре. Ето. Стой. Айде, хопли вътре. Една минута ще го знам. Не бъде. Малко по-нищо. Никъде не бъде. Ти знаеш къде е това жълтата пса? Да. Знаеш къде е колата? Да, всъщност. Не са шли. Пет минути. Дали? Не знам. Бил кецо нещо. Си я цъкаше на 21. Нико по-високо, нико по-ниско. Айде, стане. Добре, това къде го правиш? Нали, Това трябва да се научи колко добър ти си слабия крак и си силния крак. Ти трябва да скачаш. Айде, ще стане. Зумиране. Цъкай зад крак. А така, ски си просто. Е така. Айде. Не се стягай, не се съсредоточи се. Виж как става. Така е по-добре. Направиш колко откосна познаването, стане. Ако ти е много високо, ще сменеш, така да направиш. Дори аз не мога. Трябва да има докосване. Виж аз как се върти. С пръстите винаги. Не става. Стяга си пръстите. И просто кажеш така. Виж как се върти. Защо? Ой, там. Виж как е малко по... Трябва да се върти. Някой може ли next time? Това е основният принцип. Може ли не? Айде, повърти каша. Махни каша. Я дай каша. И главата е. Е това трябва да се свърши в next time. Всеки ще направя това напред. Бойте, айде, next time. Не е нужно да я кажеш. Браво. Това е силно. Двойно е добре. Браво. Браво. Бойте, айде. Ще го направиш. Не го приоткаш там, много е трудно. Служи се. Движи се ръце.
главата. Не, нужда да се хващи. Аз не го имам по-много. Ей, това е. Вижте, за отиде нагоре трябва да си пуснеш главата. Надолу по напред. Тя ще отиде нагоре. Я пак. Виж? Ръцете си слагате долу, извадите се назад и стягате ходилките се. Гледайте аз как си. И си дам не е също ерност и не трябва да играете с тази. Ще отиде напред. Играете с цялата част. Не играй двата крака, не скапа. Така че, да ги прави много се ми искат. Виж. Ти няма да правиш лева. Я да я сега да покажа един трик. И той много лесно. Ревърс краса, Той е за напред на ние. Прави, виж какво? Стоиш. 320. Здравейте, аз съм Тодоров. Днес приключи първия workshop, той беше безплатен. Скоро отново ще има workshop. Аз ще обявя на моята фейс страница, на моят официален сайт denistodorov.com. Нека всички, които искат да вземат участие, да се запишат. Ще има анкета.